Тук има някакви бели работи, дет не искам да ги ям, да знаете. Чакай, сега ще кажа какво точно. Вижте го как изглежда това нещо. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в новият епизод на Ще се боря с Виктор Ангелов. Както знаете, това е новият ни канал, така че може да ни последвате, да натиснете камбанката и да се наслаждавате на нашия контент. Днес мой гост ще е една невероятно красива жена, но си има приятел, така че понимаете. Време е да ви представим Цвети! Много ми е приятно. Радвам се, съм твой гост. Така, Цвети, ти имаш тежката задача да избереш. Тоест не да избереш, да видим какво ти е избрал късмета. Моля, тегли в нашата кутия, избери само едно. Много ми е интересно сега да видим какво ще е. Чакай. Хранителна манипулация. Сега да видим какво е това нещо. Обичаш ли да ядеш гадни неща? Да, ям всякакви гадни неща. Аз не. Добре, време е тогава да видим какво ще се случи точно сега. Здравейте! Отново съм аз, Катрин Петрова, вашата любима ко-водеща, и ми е изключително интересно да видя как ще се представят Виктор и Цвети в днешното предизвикателство. Здравейте, казвам се Бисер Радков и съм фризьорът и гримьорът на повечето популярни личности в България. Здравейте, аз съм Георги Трифонов или по-познат като Гого от Big Brother, с други думи също така милионерчето от Big Brother. И да, участвам тук в тази игра, нека да видим какво се случи. Здравейте, аз съм Силвия, може би ме познавате от сезон 4 на Ергена и нямам търпение да видя какво ще се случи днес. В първи тур те ще опитват от най-различни храни, като трябва да познаят какво се съдържа в тях. Журито ще знае верните отговори и ще оценява с една или две точки, в зависимост дали са близо до съдържанието. В тур номер 2 Виктор и Цветина ще трябва да използват тяхните манипулаторски умения. Ще има при тях 3 храни, една от които е гадна, и ще трябва да излъжат журито. Цвети, готова ли си? Готова съм. Добре, нека да започваме. Може да опиташ първото, като започваме от твое най-ляво. Да, точно това, което си хванала. Може сега, не знам разрешено ли е да се мириш или не, но направо пробвай! И може да ни кажеш според теб какво е това нещо, което опитваш. Това е паста. Сос за паста. Вътре има сирене. Дали е пармезан, не знам. Да. И е такъв сос като за болонезе все едно. Според вас близо ли е тя, уважаемо жури? Така като гледате нейните разсъждения. Гого, ти какво мислиш? Ти в една посока, която е грешна, но има и на съставки, които позна? Да. В сиренето. Далеч си от сиренето. Оле, хора, много е вкусно. Аз чакайте си хапна. Как да не е паста, чакайте? Според вас, дали Цвети е близо, напишете долу в коментарите. Какъв е окончателният ти отговор за първото нещо, което пробва? Паста. Добре, окей. Паста си казала, няма... Не самата паста, соса. Соса за пастата. Примерно болонезе. Да. Спагети. Преминаваме към второто. Супер различно. Да видим сега. Ма то като и се смесят вкусовете, между другото, може сега така повече да се обърка. Паста. Обаче са много вкусни, не знам. Чакай да ви върша малко. Цвети, май не си закуспала. Може би. Хъпни спокойно. Добре, това е много странно. Сигурна съм, че няма круши, но малко има вкус на круши. Сега после ми е много интересно, когато разбереш всъщност какво се опитвала, как ще реагираш. Оле, хора, това е много странно, не знам. Хора, чакайте, сега се съсредоточавам. Дайте ми малко време. Една минута. Само си покапна. Само да го изям. Само да го изям. Много малко сте изложили според мен. Спокойно, Цвети, имаме още там. Според мен, ако не е круши, значи е авокадо. Или ако не е авокадо, значи тогава е... Значи според теб със сигурност е нещо сладко, така да разбирам, нещо плодово. Не. По-скоро е за някакъв зеленчук. Какъв? Сигурно е
Чакай да си пробвам. Ох, това е много сложно. Може така да разсъждаваш на глас, каквото ти идва на ум. Тиквички с авокадо и с Да, според мен това са тиквички с авокадо и круша. Значи ние имаме нови рецепти, дами и господа, ако искате, може така да ги пробвате. Да видим какво е третото нещо. Как мирише ли ти вкусно или не? Май няма да пробваш толкова от него, ми се струва. Това ми мирише добре. На какво ти мирише? Искам така, Силвия, да предположа според теб, дали ще има едно поне познато от всички, както е тръгнало. Толкова съм съсредоточена, хора, чакайте. Чакай. Съм скептична вече. Домати. Аха, има домати. Чакай, Ще гледаш тук по реакциите. Домати, да. Възможно е. С чушки. Домати с чушки, мишмаш. Добре, тук има много компоненти, сега как да решим точки. Домати с чушки и с... Май ти харесат, нали този апетит идва от съсядането, така колкото повече хапваш. Има нещо леко пикантно, сигурно от чушки. Значи моите чушки най-вероятно. И пак има някакво сирене, като че не мога да разбера. Весели, на теб вкусно ли ти изглежда тези неща? Би ли ги пробвал, примерно? Да, бих. Вкусни са по принцип. Това третото не е много добре, ама... Ами хора, това е. Какво е Домати, последно, чушки... казваш? Ти казваш някакви такива микс от съставки, ама конкретно ястие Круша. авокадо. Малко прилича между на мишмаш, обаче яйца няма. Според теб аз дали бих ти казала какво е? Според мен това е чушка с ориз. Такова пълнени чушки. Добре, явно определено не е пълни чушки, но това е последно. Пълнени чушки с ориз. Да, но има и домати. Такова да ги запечата отгоре. Някъде има и домати, да. Може да е пълнен домат. С чушка, да. Е, това е най-вкусно. Това е бебешко такова пюре. Всъщност на това прилича, но бисквити, банан, като бисквити на торта. Даже има ябълка. Добре, това е. Бисквита на торта с банан и ябълка. Нещо Примерно. такова, да, примерно. Добре, окей. До сега кое най-много ти харесва от всичките неща, които спробвам? Първото е бисквити, но са най-хубаво. Добре. Гадничко. Това е някаква манджа. Това е манджа с картофи и с някакво месо. Сега поне като е към края, според вас, Виктор, дали ще се представи по-добре, дали ще ги познае или не? На мен Цвети ми беше надеждата, обаче нещо. Аз бях толкова самоуверена, че дори по миризмата мога да ги познаем, нещо не ми се получи. Сега това на какво ти напомня? Не, това е манджа с картофи и пилешко Картофена манджичка. и с боб, нещо Значи хора, вие, ако не сте знали какво да си готвите, ето след този епизод просто... И нови рецепти. Боб с пилешко. и с някаква наденица. Боб с наденица, картофи, още. Не, окончателно това е пилешко с картофи и с... Пилешко с картофи. Да. Добре. И последното да видим от този първи рунд на Цвети. Дали ще успее да го познае? Нека да разберем. Последно трябва да пробва, нали? Това е най-особеното си. Какво усещаш? Доматена супа. Домата на супа, добре. Добре, има домати със сигурност. Браво. Има напредък. Виждаме светлина в тунела. Да поредите остава доматите във всичко. Домати с... Не знам, що ми напомнят като на паста, като на някакъв сос за нещо. Обаче трябва да е някаква манджа. Последно, какво мислиш, че е това нещо? Домати. Домати. С нещо. И сега, уважаема жур, да се обърна към вас. Какво мислите за представянето на Цвети в първи рунд? По-далече беше, отколкото очаквахме. Далеч от истината. Но важното е, че и харесаха, хапна си. Добре, дами и господа, сега може да преминем и към Виктор, да видим как ще се представи той. Изглежда пократително. Питаш ли ги бебетата какво се хранят? Не знам бе с какво се хранят. Аз ви казах, че преди малко споменах, че преди 20 години ми излезе брада за първи път. Направо на 2-3 месеца бях подпуках кифтетата и паржолите, такива работи не съм имал аз. Готов или не? Виждам, че така се леко зачервен направо, обаче нямаш избор. Няма да почнем търпение. с първото нещо.
Даже и сега да го гледам, разбираш. Сега ще му хареса. Бе, я не се прави. Прииграваш малко. Сега ще кажа, не. Това е кисело мляко и мамата. Между другото, като го питаш, първоначално ти е гадно, натрапче вкус, после... После става После вкусно. става вкусничко. Той затова ако каже, че е гадно, не знам за другите вече. Има нещо... Със сигурност ще има нещо. Малини, не, чакай. Малини. Боровинки има тук. Не трябва ли да повлияе на цвета, това помисли? Той е леко... не знам какво. Кисело мляко с боровинки и при положение, че тук има банан. Да свържем двете неща някакси. Добре, отказвам се. Добре. Боровинки с кисело мляко. Боровинки с кисело мляко. Има банан. Не. Има нещо и сладко. Боровинки с мляко няма да стане толкова сладко. Ма де боровинки са сладки? Не бе, гадно е, ба. Не знам. Да, бе, Боже, сега това към гледайте как второто. изглежда. Виж Значи сега, да, много рязък свич в вкуса. ще почна с по-манинка, е така. Това е манджа. Това е манджа. Ма гадна манджа. Добре, гадно, Не са поне се пържоли. опитай да познаеш съставките. Чушка. Добре, Това ми напомня на предния рунд. с круша. Чушка дома, круша, да. Бе, какво е това? Чакай малко, чушка. Има... Как? На всяка лъжичка стреляш нещо. Морков. Готварско предаване, казва Чакай чушка. малко, чакай, не ме разсейвай, чакай. Сготви. Сладникаво е. Близко ли е, Виктор? Тръгна добре. Горе-долу тръгва добре. Чушки, морков, картофи, Не може ли да ги изглобиш в някои ястия, да? салата. Чушка, морков, картофи. Виктор каза, манджа, моля те. Манджа, какво има чушки, картофи? Миш-маш. Ама сега не знам дали има. Маш-миш. Аз малко ги въобразих. Не става повече да опитам обаче. Добре, мисли само. какво казваш финално? Зеленчукова крем супа. Окей. Прилича ли Бе, това има нещо мазно, дет не искам да го ям, честно. Казваш зеленчукова крем супа. Да. Окей, добре. А тук има някакви бели работи, дет не искам да ги ям, да знаете. Добре. Има мазно. Бе, това ми върши добре с това няма да го ям. Няма да ти се караме спокойно. Тези не трябваше ли да са вкусни? Това отвратително, човек. Това не искам да го опитам даже този път. Само нещо ще изстреля. Няма да го ям. Стреляй Добре. направо. Искаш ли да те храни? Това е някаква манджа, човек. Това е гадна манджа, дето аз нямам. Това е нещо гадно. Малко по-конкретно, дали може? Това е манджа. Това е... Баба ми го е правила и не съм го ял, честно. Кажи някакъв продукт. Добре, някакво предположение нямаш ли? Ти какво не обичаш, например, нещо, което не харесваш? Пача не обичам по принцип, но много цветно за пача. Много е цветно. Тук има пиле. Има пиле, обаче е някакъв бройлер. Ти обаче бая си хапна. Пиле с... не знам, брат, с кое е. С нещо мазно, гадно, не го знам. Добре, какво може да е мазното и гадното? Пиле с... какво мазно и гадно може да е? Зеленчуци ще се кажа, защото не сеща на друго. Виктор, с неговото нещо мазно и гадно, зеленчуци, нямаше шанс да го познае. Зеленчуци? Мазно и гадно Добре. зеленчуци. Казвам пиле с зеленчуци, това е. Добре. Ооо. А, Тук има сладки неща, сега ще кажа. Круш. Това е манджа, сега ще кажа каква точно чакам. Напредък. това е манджа, добре. И предните бяха. Има натрапчив вкус. Поне няма мазно и гадно. Айде, Викторе, ти нали си добър кулинар? Това има вкусна... Прозрение! Това е Може ли му срещате една картофи, има вътре... Сега ще... Не, има картофи. Чакай, сега ще кажа какво точно... Продължавай. Как му казаха това? Пататник, как му казаха, бе? Има картофи, отгоре има яйца, заливка и... Чакай, че аз направо, в смисъл, тук му тръгва добре и Да, после... да, всичко уби. Това е манджа, дете ям. Каква? Има заливка... Да. Мусака. Ей, колко беше трудно! Ау! Продължаваме напред. Давай, Викторе, вярваме в Има чушка май, гледам червени работи. Може и да е малина, примерно. Ооо. Това няма да го познае.
Той така разделя неща. Това го ям, харесва и това не го ям. Бай, как гледат бебето тези работи, бе, брат? Трудно да ти кажа честно, затова Тук има чушка, има някакъв има зеленчуци. Уточни. Има и месо. така. Чушки има, защото е червено, има някакъв парченца, червени чушки, това са чушки 100%. Пиле, Не са пасирани добре, май. сирени няма. Сирени или? Сирени няма. Пиле с чушки. Пилешки чушки. Пиле с чушки. Добре. Това е пиле с чушки. Значи Цвети каза предния рунд, пълнени чушки с ориз, ти пили с чушки. Пиле с чушки. Добре, окей. Интересни ястия. Искам само да видите как изглежда това, моля ви се. Вижте го. Вижте го. Вижте го как изглежда това нещо. Давай, ти си човека. Последно, да видим. Това са някакви треви. Треви. Това е някаква трева. Пили с чушки. И е гадна трева. Не дай да пасеш. Това е някаква супа с нещо зелено. Нещо от... Супа, ако според теб ще стане ли такава консистенция? Иде да знам на бебетата супи дали са дават. Сигурно му правят нещо. Защо да не се правят? Това е нещо... Това е нещо... Зелено, разбрахме. Давай нататък. Ориз с колко правиш майка ми зелено? Чакай малко. Това е ориз с... Сега ще чака малко. Сега отидохме на майка му вече от баба му. Баба ми някаква мама. Защото мама яде, при баба не яде. Явно. Ориз... Какво зелено го правиш, бе? Чакай, ориз с нещо зелено правиш. Чакай, какво беше това? Аре, с какво се Ориз с панак е това. Това ли е последното Да, предположение? панак с ориз. Това е. Окей. Спанак с ориз? Как успя да го познае? Окей, за спанака добре, но пък ориза как ще го познае? И така, след като и твоят първи рунд приключи, искам уважаемо... Тук имаш само две дет ставаха. Това мазното ни беше. Това и това без натрапчивия вкус. Другото е боамач. Ами добре, дами и господа, в такъв случай преминаваме към втори кръг и да видим какво ще се случи там. Уважаеми зрители, ето това е подредбата и на нашите ястия. Нека да започнем с първото, да видим дали ще го познаеш или не. Харесва ли ти, не ти ли харесва, хубаво ли е, гадно ли е, какво е? Много е хубаво. Не, това е гадно. Това е гадно, 100% съм сигурен. Ако беше гадно, ще ли да оближа лъжичка? Добре. Вижте всички лъжички наблизо. Всички лъжички, лично всички. Понеже е много вкусно. Изобщо за нищо не става. Според вас сега тук играе ли Цвети или не играе? Не е лошо. Първото е гадното, хора. Първото е гадното. Първото и последното. Много е хубаво. Много е хубаво. Първите две, според мен, на нея са и гадни лично, на нея са и гадни първите две. Добре, айде казвам, едно е гадното. Първото. Извинявай, защо мислиш, че първото е гадно? По цвета. Не гледаме реакциите на Цвети, няма проблеми. Георги, според теб, така като гледаш реакциите, кое ти се стори, че най-много не й хареса? Според мен третото. Имаше... Не, според мен третото е сладко нещо, което на нея й хареса. 100% съм сигурен. Между първото и второто се колебая, защото реакцията на първото й беше такава по-изкуствена, че й хареса. Да, не, на второто проигра според мен. Ти като жена би трябвало да имаш Преигра, Не, защото... въобще не можах да разбера. Просто е добра. Значи тя явно е много добра актриса, да ми. Според мен тя защото преигра знам, на че й второто, защото й харесват. хареса. Да, не е второто. Преигра на второто, защото й хареса и трябваше да направи някаква реакция, която да ни забуди, че Да. не ни харесва, но първото й беше гадното. Първото беше гадно. Официално затваряме за Цвети втори кръг и да видим сега дали Виктор ще успее да заблуди уважаемото ни жури. Крете на Виктор отново. Подредбата на неговите ястия е следната. Викторе, може да започваш с пробата на първото ястие. Той, както видяхме в предния кръг, не му беше особено така приятно да ги пробва. Сега като е гадно, пък съвсем не знам как ще му е. Това беше голяма лъжичка. Това беше прекалено голяма лъжичка. Той е стоунфейс на първото. Дай някаква реакция, бе, човек. Той просто се опитва да не... Опитва се да не повърне според мен. Добре. Той дори няма коментар, но вие пък имате за сметка на това. Или вие сте За безмолвни. малко зашумяхме в момента, защото чакахме от него сега да... Сега се е концентрирал, знае, че му остава Според вас само дали едно това не е мъчетая. тактика да ви забуди просто на трите да няма никаква реакция? Ама той няма никаква емоция. Второто му хареса според мен.
Хванахте. Последното е най-гадно. Толкова е гадно, че не държа. Няма смисъл, аз видях първата реакция. Виж, предам го Подслади се с второто и с първото. Ама чакай малко сега, като смисляш и трите в устата. Чакай, вече е толкова. Обаче той от тебе се мръщаше на всичко, когато... Да. А сега... Концентрирал се. Добре, според вас сега, като го гледате, той да ви показва никаква реакция, какво мислите? Кое е гадното? Можахте ли да разберете нещо или не? Опита се да е на всичките една реакция, просто като лапна последното. Беше прекалено гадно. Малко му понамирисваше повече. Имаше едно леко трепване в лицето, иначе добре го изигра. Добре, в такъв случай може да преминем към финала. Това е прецедент в нашето предаване, понеже какво се случи? Имаме равенство и въпреки това ще дадем думата на нашето уважаемо жури. Нека да кажат според тях кой се представи по-добре в нашето предизвикателство. Нека да дадем път на дамите. Силве, според теб кой се представи по-добре, Цвети или Виктор? Първия кръг, всъщност Виктор беше доста по-добър от Цвети, доста повече неща оцели, докато във втория там не заблуди определено тя. Така че... Значи актьорските умения се проявиха във втори кръг. Ами не знам дали бяха актьорски умения, ние просто се заблудихме. Георги, твоето мнение? Аз по принцип ще се присъединя и подкрепя на нейните думи. До началото започна всичко не както предполагахме и там Виктор, ако мога така да се изкажа, ни заблуди малко. Финален коментар от Бисер. Често казано, аз също имах по-големи очаквания от Цветина, защото тя така тръгна много нахъсана в началото и... Гладна. Да, но за съжаление в първия кръг Виктор се справи по-добре от нея. Това не го чух, да. Често казано, Вики, знаеш, обичам те, обаче не очаквах да познаеш повечето от ястията. Мислех си, че Цветина ще се справи по-добре от тебе, но уви. Много ви благодаря и сега можем да преминаваме към подкаст. Цвети, имам 3 въпроса, които специално свързвам с теб. Нека започнем с първия. Какво ще кажеш за твоя нов проект Red Flag? Какво да кажа за Red Flag? Песен, която съм направила с голямо желание, с голямо настроение, на тема, която в момента е много актуална. Би ли казал малко повече за Red Flag-овете? Какво е твоето мнение? Бих казала, че в последните години хората започнат да обръщат много внимание на тези неща. И жените, и мъжете, вече като се запознаят с някой, гледат дали има ред флагове, какви са. Има някои основни неща, които стряскат най-много хората и мисля, че тях гледат най-много. Кои са те? Ревността, едно от първите. Обсебващо особено. Да. Второто е тези нарцистични неща, за които също се пее в песента. Аз и други песни за нарциси съм пяла. Явно се заобиколя от много такива. Вика съм готин аз. И ти си малко нарцис. Просто обичам себе си, да. Това е хубаво. Не, то не е всеки, който обича себе си. Нали? Има едно хубаво изказване за нарцистичния човек, нарцис, нали? Нещо приятно да кажеш, който харесва себе си и така, но този, който не е добронамерено да го кажеш нарцис, това вече е човек, който си има наистина проблеми. И тези проблеми доста тежат във връзката. И това са много главни ред флагове. Мисля, че двамата може да кажем, че виждам, че доста мъже почнаха да стават нарцис последно време, прекалено много суетни. Много са егоистични, много суетни. Смятам, че в доста мъже е изчезнало това усещане така да се грижат повече за жената, но тук не говоря финансово. Тук говоря, нали, отношение да имаш, внимание да имаш, някакси да бъдат по-нежни към жената. Като че ли просто някакси има малко се тая с повече обсебени от собствения си успех и някакви такива неща. Аз като мъж, естествено, че не ми е приятно да чуя тези неща, но мен не ме касае, защото аз не съм такъв човек. Но един съвет към такъв тип мъже, ако искате жените до вас да са щастливи и да са задълго с вас, правилната рецепта е съвсем друга. Рецептата е да се борим за жената до себе си всеки ден и да я печелим всеки ден. И аз така смятам, че е редно. Добре, кой е първият най-главен ред флаг, когато ти се запознаеш с него и кое е това нещо, което ти не би направил компромис? Първото нещо. Мъж, който му шарят много очите.
Мъж, който изглежда несериозен, мъж, който се заглежда много по жени. Това категорично видели го да се обръща след втората, третата, четвъртата, Инстаграм, Фейсбук. Категорично няма как изобщо да се занимавам с такъв тип мъж, защото те просто си личат. Да, но има друго. В смисъл, когато един мъж е необвързан, мисъл, Да, това но се... когато той... Не. Значи, когато един мъж излизаш с него и той се опитва да ти направи впечатление Да, но говоря за и е първо показал, впечатление. че те харесва, то първо впечатление няма как да видя тези неща. Първото впечатление, все пак, тогава не ме интересува, не гледам дали се заглежда, но когато започнеш да излизаш с един човек, първа, втора, трета среща, примерно, и това нещо си личи. Да. Това ми е най-силният ред флаг, че този човек си ходи по много жени и това е несериозно за мен. Мога да те оспоря малко като мъж. Ако пък мъжа не усеща от твоя страна, че ти приноси със сериозни намерения към него, защо бъде? Чакай, значи тук не сме започнали въпроса с условности ако. Тук говорим, ако аз съм с сериозни намерения и гледам този човек сериозно, какво е нещо, което ми е индикация. Защото ако, примерно, ти нямаш особено сериозни намерения към него, просто ти харесва да прекараш време с него, по същия начин, нали, и той. Но не... Така е, разбира се, има различни ситуации, различни гледни точки, но ако е сериозно, не смятам, че е окей. Както и ревността. Ревността също ми е много голям ред флаг, защото после почват много проблеми. Токсично. Става прекалено токсично. Да, има една ревност, която е сладка, има една ревност, която дори е полезна. На закачка. Да. Тази, която те кара да се чувстваш специален, тази, която ти показва, че все пак човека има желание и така. Но другата, която е много опасна и крайна, не е окей. Да, напълно съм съгласен с теб. Аз в моето минало бях токсичен. Може би преди 5 години. Даже може би по-кратък срок, но единственото нещо, което разбрах за хора, които са такива токсични, дори да не го осъзнавате, е, че това нещо първо тормози вашите отношения и човека до себе си. Второ, тормозите самите вас. Защото ти ако всеки ден, всяка секунда мислиш ми човек какво справи, всякакво така, ти още повече го потикваш този човек да направи нещо и ти по този начин ти не уважаваш себе си, не оценяваш себе си, не си неуверен в себе си. Тормозиш в момента себе съм пълно перде. Тоест, вие може да промените тези неща, стига да ги искате. Това е. Да, има моменти, в които хората дават повод за ревност. Когато някой ти дава повод за ревност или прави нещо, което не е спрямо твоите разбирания, тогава е окей, според мен, да покажеш, че нещо не ти харесва. Но в такъв случай в един момент се оказва, че вие просто не сте един за друг. Да, затова казвам, че всеки човек идва в живота да научи нещо. Аз тук мога да твърдя, примерно, че аз съм се научил заради моя връзка, че това е супер токсично за едни отношения и съм се променил, естествено. Да. В следващия етап ще ти заставам втори въпрос, който е свързан с един общ проект, който аз също участвам. Вампирите от Норич. Съвсем скоро ще излезе по кината. Какво те накара да вземеш участие, да си главен герой в този филм и какво е нещо, което очакваш да се случи? Винаги съм си мечтала да участвам във филм и това е причината, поради която участвам, защото това ми беше мечта и когато ми предложиха, изобщо даже не съм се замисляла. Веднага се съгласих, особено когато чух каква е ролята, защото ролята отговаря супер много на неща, които мога да изиграя. Даже самата героиня притежава качества като моите, много подобни на моменти. Нали, с чувство за хумор го казвам, защото все пак филма е и комедийно насочен. Нали, това не е съвсем сериозен образ. И много съм щастлива, че участвам във филма. Какви очаквания имаш? Очаквания нямам, но беше за мен много голямо щастие. Ето, само знаеш, че това сме били. Беше много хубаво като усещане. Емоция. Хората, които бяхме във филма, всички, които участваме, съм супер щастлива, че бяха много готини. Всички хора много ги харесвах. Общуването ни по време на филма беше много забавно. Всичко. Ролите ни бяха много готини. Общо взето съм с хубави впечатления. Аз също мога да потвърдя нейните думи, защото аз също имам роля в този филм. Неговата ми е една от най-любимите роли, наистина. Да, ще разберете скоро тези, които не спомнят една феечка. Така. Добре, и трети въпрос, която интересува главна част от мъжете. Цветина, има ли си приятел? Има, да. Има, да. Момчета, кратко точно ясно. Има. Ще се борите или няма да се борите, това се е ваша работа. Борбата е... Добре, сега нека да кажем чао на нашите зрители и сряда. Чао! До сряда продължение.